Здравейте, мили дами! Днес ще ви покажа една наистина страхотна LED лампа за всички, които обичат красивия и дълготраен маникюр. Представете си лампа, която не само суша гел лакове супер бързо, но е безжична, мощна и удобна. Да, точно така, днес ще тестваме безжичната LED лампа с диамантен дизайн. Когато отворих кутията, първото нещо, което ми направи впечатление, беше уникалният дизайн. Тази лампа не изглежда като обикновените UV LED лампи. Има стилна дръжка, която я прави удобна за пренасяне, а светодиодите са разположени така, че да покриват абсолютно всеки ъгъл на нокътя. А най-добрата част – без кабели. Вече няма нужда да се чудите къде да я включите, просто я зареждате и сте готови за работа. Технически характеристики са уникални. Батерия има 19200 мАч. Да, огромна е. Време за зареждане 4 часа. Работи до 12 часа без прекъсване. Мощност 96 вата. Много силна, който означава по-бързо изсушване. 42 диода без мъртви зони. Инфрачервен сензор. Лампата се включва автоматично, когато сложите ръката си вътре. Има таймер на 30, 60, 90 и 99 секунди. Това е режим за безболезно сушене. Звучи добре, нали? Как се използва? Толкова е лесно, че дори няма как да объркате нещо. Включвате лампата и има превключател отзад. Избирайте желания таймер. Ако не натискате нещо, лампата автоматично ще се включи, щом сложите ръката си вътре. Гениално! Гледате как магията се случва, без размазване, без чакане с часовете. Тествах я с няколко различни вида гел лакове и резултатът е впечатляващ. Изсушва ги супер бързо, без да прегрява ногтите. Готово!